Да, бе, айде. Имаш? Да, аз те гледам. Айде сега специален поздрав за всички плевенски мацки. Аз те гледам в очите. Следващото парче. Ама ти телевизор. Раз, два, три. Аз те гледам в очите, ти подминаваш, си го раздаваш, голямата работа, нямам парите, нямам колите, каквито обичаш, гола е любовта ми, но нещата след време ще се обърнат на момче като мене, ще му потръгне, ще се видим и утре, ще си говорим пак. Таран, таран, таран. Нали си с милионери и си на вечери, ти сама номера ще ми го намериш. На същото момче ли отказваше до вчера, ще си говорим и утре с теб. Нали си с милионери и си на вечери, ти сама номера ще ми го намериш. На същото момче ли отказваше до вчера, ще си говорим и утре с теб. Дай сол текила, давай сол текила. Сол текила, дай ми лимон, пили не пили милиони хормони, ти при мене по кожа салон. Само кажи и веднага ще бъдем в тон. Да ви видя всички горе-долу гащите, горе ръцете. Тая вечер свалям дрехи, ако мацките правя каквото си ща. Болкът минути, Лелелеле, вижте я. Аз не болкът минути. Казва ти сплакваш най-много сълзи, отвърнатите молитви. Мъжът железен, без теб сега е камък, до пясък щупен. Как съм молил Господ за любовта ти, знаем с него двамата. И когато всичко се срути, как да свикна с болката. И къде сега питам Бог, да ми каже как да те забравя, да ми каже твоята любов, как се преживява, ако знае, че не си за мен. Защо изобщо не направи твоя и защо не каза просто не? Щом за теб го моля и въпреки да знам, че свършва зле, бих искал пак от Господ те.